няма време, винаги е извинение. Цитат Човек трудно признава, когато сгреши, особено когато е бъркал прекалено дълго време. Фредрик Бакман Няма време, никога не е истинската причина да не се свърши нещо. Това е форма на осъзната или неосъзната самозабуда, зад която стоят неясни приоритети, поемане на прекалено много задачи за кратко време, започване и недовършване на няколко неща едновременно и така нататък и така нататък. Много менеджери откровено вярват, че наистина нямат време. Тоест, самозабудата е неосъзната. Като се направи по-подробен анализ, обаче, става ясно, че времето винаги си е едно и също. Просто организирането на приоритетите някъде се е щупил. Като ръководител на екип имате две нива, за които трябва да мислите, що се касае за нямането на време. На първото ниво това е собственото ви нямане на време. И на второ място, естествено, това е при хората от вашия екип. Може да ви е по-лесно да забележите самозаблудата от другите, но по-добре е да стартирате от себе си. Може да сте на 100% сигурен, че в момента, в който си кажете, че нямате време, истинският проблем не е на времевата плоскост, а на приоритетната. Именно приоритетната плоскост е тази, в която умеете или не да очертавате ясни очаквания, а също така и да реагирате импулсивно, както на нови, така и на отлаганите във времето възможности. Тогава, когато бързате да поемете нова задача или проект, без да сте си взели време да помислите колко време реално ще ви отнеме, в този момент вече правите първите крачки към това да нямате време. Време имате, но може би нямате спирачки. Нямате спирачки за това бързо да. Всеки има едно и също време в деня. На едни им стига, на други не толкова понеже не може да се увеличите часовете в деня, единственият начин да ви стига времето е да сте много по-селективни с нещата, които избирате да правите. Всяко едно да блокира определено време в календара ви. По този начин, казвайки да на едно нещо, практически казвате не на всичко останало за този период от време. А всичко останало е много. Всяко едно не ви спира от правенето на едно нещо, но на практика ви остава вратата отворена за, всяко, за всичко останало. И отново това всичко останало е много. Казването на не може да е трудно, но прави послед... последващите избори лесни. То стана малко абстрактно, но това е истината. Конкретните проблеми се решават истински само на абстрактно ниво. Казването на да може да е лесно, но прави последващите избори по-трудни, защото вече са предопределени. Ако останете в конкретиката на работното няма време, все ще се опитвате да го увеличавате за сметка на личното си време. Но по-високото и на по-абстрактно ниво е истинското място, от което може вие да си управлявате времето, а не то вас. Ако станете на конкретното ниво, че нямате време, никога няма да стигнете до корена на това, защо нещо не се случва. То никога не е наистина, защото в кавички вече го казвам, че няма време. Тази фраза е само една врата, за която стои истинската причина за това, защо нещо не се случва. Не стойте пред тази врата. Въпрос. Какви излишни действия правите, които не са в календара ви, но вземат значителна част от него. И отново въпроса. Какви излишни действия правите, които не са в календара ви, но вземат значителна част от него?